Иван Вазов. Радецки. Тих бял Дунав се вълнува, весело шуми, и Радецки гордо плува над златни вълни. Но кога се там съзирва козлодуйски и бряг, в парахода рок и свирва, развя се байряк. Млади български юнаци явяват се там, начела им левски знаци, в очите им плам. Горд отпреди им застана младият им вожд, показа на капитана с гол в ръката нож. Аз съм български войвода. Момци ми са тез. Ние летим за свобода кръв да леем днес. Ние летим на България помощ да дадем и от тежка тирания да я отървем. Парахода остави ни. И по начин благ, та дружината да мине народния бряг. Капитана, немец същи, отказва тогас. Ботев люто се намръшни, вика с бурен глас. Той го искам, не се моля, всички сте в плян. Тук се гледа моята воля, аз съм капитан. Чуй там днес къмре народа, в бой с ужасен враг. Карай бързо парахода на български бряг. И гласа му става страшен при тия слова. Немец бледен и оплашен приклони глава. Бърже парахода плува към желаний край. Дунавът се повълнува весело играй. Много време се измина, как не бе носил храбра българска дружина. Твар за него мил. А дружината запява песен за радбой и байряка се развява гордо с лева свой. Парахода вече наваля на милия бряг. Ботив шапката си сваля, че говори пак. Хайде, братя, излезнете, тука ще се спрем и земята целунете, дето ще дъмрем. И от радост опоени, пред левския стяг, всички падат на колени на светия бряг. Братя, вика им войвода с громовен глас, скоро радостно народа ще посрещне нас. Скоро с гръм ще поздравиме стара планина, кървав бой ще заловиме с турски племена. Ние в битки не сме вещи. Малко сме на брой, но сърца ни са горещи. Гладни сме за бой. Скоро турчин ще изпита грозната ни мощ. Правдата е нам защита. Левът ни е вожд. И по цяла околия глас ек на съгрян. Да живее България! Смърт на зли тиран!